Чакай. Аре педали, пийте бе. Чакай, смачкай малко. Брат, между другото искам само да... Какво ще направим сега? Мале, ти Не, голям. човек. Аре, Джиджи. Ще ни бе майката. Давай ще припавам. Джиджи. Джиджи. Дай почва. Чакай, какво си, Джиджи? Какво искате да правим? Не педал, брат, трябва да кажеш. Кой колко може пи? Аре, брат, ай пийте Който бе. трябва да пие, Ай, че вече такъв. Едно. Чефи, така. 2, 3, дай. Да им кой ще откаже при... Ома. Ти що свърши, бе? Животни. Животни! Иво! Чефи! Диди, педал! Умря, курва. Искам сок. Еми, свърши. Марко, който шош. Аз как засмуках. Брат, ти се откачаваш на